Деца, днес ще играем на мини активни картички. Започваме с първата. Игра. Огради най-високото и най-ниското дете. Така. Най-високото мисля, че е това. И най-ниското е това. Ето. Това е най-високото, това е най-ниското. И сега, ето е гъбичката ми, с която се трие. Ето. Ето е втората. Бъркотия. В картината има няколко сбъркани неща. Кои са те? Така. Първо, че облаците са зелени. Второ, че слънцето е синьо. И трето, че короната на дървото е лилава. Аз не съм чувал за такова чудно дърво. Това е третата. Буря. Бързо нарисувай чадър над детето, за да не се измокри. Така. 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 Нарисувахме го. Рожден ден. Нарисувай торта с толкова светички, на колко години си. Ами аз съм на 9 години. Добре. Аз съм на 9 години. Уи, свещ. Ето виж. 9. О, с това ми е толкова. Че го смаха. Добре. Дорисувай мечето. Сложи пунктираните линии и довърши рисунката. Не е трудно. Това даже е много лесно. Така. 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 Това обикаляме цялата глава. После така. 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 Ей, сега ми рисуваме тумбака. И сме готови. Оф. Ето. Объркани. Свържи всяко мече с неговото столче. Ето. 2, 3. Това е 1. Това е 2. И това е 3. Хвърчила. Дорисувай хвърчилата и свържи всяко с неговото въженце. Уи. Оп, оп. Ето. Мама, помогни на котката да открие котенцето си, което много прилича на нея. Обради го с маркера. Мисля, че е това до нея. О. Ето това. Тя даже май очите са фокусирани върху него. Вятърът издуха шапките на момиченцата. Коя шапка на кого е? Ето така. Хайде да ядем, довърши чинията. Нарисувай лъжица, вилица и чаша. Ето. Всъщност няма да ядем, защото аз вече се навечерях. Пък и 8 часа, не знам колко. Сега нарисувай лъжица, вилица и чаша. Ето ги. Дояде ли ви се нещо? Празник. Огради червените балони. Подаръци. Кой подарък в коя кутия трябва да сложиш?
Това тук. Опа. Това тук и това тук. Ето така. Малък строител довърши къщата. Нарисувай покрив, комин, прозорци и градина. Така, покрив, комин, спушек, прозорци и тук няколко цветенца. 2, ето. Близнаци. Откри двата еднакви папагала. В стаята на Криси е голяма бъркотия. Може да откриеш колко топки има. 1, 2, 3, 4, 5. Ето. И сега продължаваме. Ето сега ще ги стрием. Оп, готово. Нещо общо. Свържи формичката с рисунката, която съдържа. Светото сърце го свързваме с това, това с това, това с това. Ето така. Детския магазин. На всеки работ има по една играчка, която се различава от останалите. Оградя с маркер. Ето така. Много не рисувато с маркер, вече сме на предпоследната карта. Гардероба. Отгради всичко синьо с маркера. Ето. Шапката, ръкавиците и панталоните. Или шала по-скоро. Това е шал. И майстор, украса гардеробчето ти е паднал. Свържи падналите фигурки с останалите следи по вратите. Ето така. Довиждане, деца, това бяха всичките мини активни картички.